Зърнопроизводителите у нас са притеснени от факта, че транзитните коридори, по които се превозва пшеницата от Украйна, не постигат своята цел и зърното, което влиза, остава на територията на България, а не стига до страните, които имат нужда, и това определено води до сътресения на пазара. Затова производителите готвят стачни действия. Ние сме си стачна готовност, защото няма никакви предприети мерки за вноса на регламентирания от Украйна. Няма никакво проследяване на стоката, къде отива и какво се случва с нея. Съответно, не знаеме на входа какво качество влиза, не знаеме кой преработва, не знаеме кой консумира. Затова искаме държавата да си направи каквото трябва и да си проведе контрол върху това нещо, да видим кой го консумира и годно ли е тук за консумация. Тя не трябва да остава в държави като България тези стоки, те трябва да идат в страни, които имат нужда от тези стоки. Трябваше да се осъществяват транзитни коридори. Това трябва да се случва с стоката. В страни, които имат нужда, да си отиде в тях. Заради пшеницата от Украйна, зърнопроизводителите споделят, че не са сигурни към този момент каква храна реално консумират потребителите. Трябва да си има акредитирана лаборатория, която според наша информация държавата няма и разчита на други държави на проверката. Това, което се говори, че тя се третира с забранени препарати? Най-вероятно е абсолютно така, защото те нямат регулациите на Европейския съюз. Нашето производство тук е доста по-скъпо заради тази тема, заради зелената сделка на Европа. Много хора си задават въпроса, възможно ли е с украинска пшеница да се прави българския хляб? Възможно е. Възможно е. Не знаем, затова искаме проследяване. Пшеницата, внесена от Украйна, е на по-ниска цена и когато стоката остава в България, това определено води до сътресения на родния пазар, коментира Иван Мушев. Няма пазар за нашите пшеници и за нашия слънчоглед. В момента седи в на колегите складовете. Няма кой да го купи или искат на много ниски цени. И причината е? Причината най-вероятно е нерегламентирания внос. Ние нямаме тук от друга да е внос, освен от Украйна, да влиза и пшеница и слънчоглед. В момента цената на българската пшеница е рекордно ниска, коментират зърнопроизводителите – 48 стотинки за килограм.